Хафът Жереми Манзуро и защитника Димитър Везелов подписаха договори с Славия. Двамата идват съответно Черноморец и Ботев Пловдив. През следващия сезон ще играят с екипа на най-стария столичен клуб. Миналия сезон 22-годишният Манзуро изигра 30 мача с екипа на бургаския тим и вкара 3 гола. През пролетта на 2014 година Везелов беше собственост на Ботев, но не успя да се пребере за място в титулярния състав на жълточерните. До момента в редиците на Милен Радоканов попаднаха нападателят Вилиан Бижев, защитникът Крум Стоянов и халфът Иван Вълчанов. Междувременно вчера клубът се раздели с Чавдар Янков. Договорът на 30-годишния полузащитник изтече и няма да бъде подновен. Той е четвъртият футболист, който си тръгва от Овча купел след края на сезона. С белите се разделиха още Тадей Апатич, Величко Величков и Рангел Абушев. Стига сте писали за Чавдар Янков. Чавдар Янков, когато иска, винаги може да играе в Славия. Ако е намерил отбор където да продължи, все пак това са му последните години. И е нормално, ако има възможност, момчето да отиде да изкара пари.